Велико Търново продължава да свети в червено на картата за разпространение на COVID. Именно за това гимназистите от града учат онлайн. Процесът на обучение в момента се реализира по-добре в сравнение с пролета, когато системата показа кои са слабостите й. В момента вие виждате, че този режим на превключване от присъствие на дистанционна форма на обучение се случва много по-естествено и по-безпрепятствено, така че по-скоро мисля, че системата показва, че може да се справи в тези условия. Трудно е обаче да се прогнозира колко време ще продължат онлайн уроците за различните области, тъй като ситуацията с коронавируса е изключително динамична. И студентите, не само учениците, предпочитат и искат да бъдат присъствено обучение, но нека сега да вземем всички мерки, за да може наистина да преодолеем това предизвикателство. Ако спазваме необходимите мерки и ограничаваме контактите си, по-бързо ще преодолеем кризата, в която се намираме. И всички ученици отново ще бъдат в класните си стаи, каза още Таня Михайлова.